Добър вечер, скъпи зрители! Добре дошли отново в студиото ни. Тази вечер ще обърнем внимание на темата за запланованото намаление на населението. Една от водещите личности на Британската империя, сър Дейвид Етенбъро, прави на 21 януари 2013 година следното изказване – по време на едно интервю по радиото. Ние сме напаст за планетата. През следващите около 50 години природата ще се отмъсти. Това не се отнася само за промяната на климата, просто съществува липса на място, липса на площи, върху които могат да се посяват хранителни продукти за това огромно пълчище. Или ние самите ще намалим увеличението на нашето население, или природата ще поеме това вместо нас, както също и в момента тя прави същото за нас. Колко много има право Дейвид Етенбъро? Изглежда, че отмъщението на природата вече може да бъде инсценирано. В този смисъл ще посоча само няколко примера. Земетресенията, предизвикани от земетръсни оръжия, заразите чрез ваксини, химическите самолетни линии, наричани още chemtrails и много други. С това се разделям, скъпи зрители. До следващия път!